Продължаваме с нашите занимания по интереси. Полярни мечки. Лени окантва с пастел в момента полярната мечка. Аз какво ще правя? Аз ще нанасям, ето слагам бяло, виждате как слагам бяла боичка, темперна, в обикновените водни бои. И за да направим цвета по-светло лилаво, защото те са професионални бои и цветовете им са по-тъмни, но аз искам да е светло лилавото. Ето, виждате ли как стана бледо заскрижено лилаво? Виждате ли колко красиво стана? Ето, това е цвета, който гоним. Нали, Лени? Да. И започваме да... Какво, Лени, да правим? Да оцветяваме боички, но аз трябва да светя с пастели. Давай, добре. Само внимавай роклята да не си бояджасваш. И така. Ето да видим основния лилав цвят какъв му е. Я да го видим. Той ще е много тъмен, мамо, този основният цвят. Да. Да, виж, по-тъмно става. Да. По-тъмно става, мамо. Може да ми е такова, защото Няма там да ти пипам. Добре, това искахме да ви покажем, като накрая северното сияние ще бъде покрито с метално сив брокат. И ще ви го покажем в Имаме готово. много брокачи, но те се да губиха. Да, имаме много брокати. Бай, хубав ден! Бай-бай!